Като маймунки се. Тати, малко ми е страх. Здраво ми, тати. Давай, няма страшно. Малко ми е. Къде? Айде, помагай си с въжето. Айде, дърпай въжето към теб и скачай. Дърпай. Ма отгоре го хвани, отгоре. Хвани го нагоре. Още нагоре. Ай, ще мога да утре. Айде сега. Дърпай силно въжето, с две ръчички се хвани горе. Дали ли си ми? Не сте ударили в нас. Тати, много беше плитко, да знаеш. Заобете го, че сега ще струпа нещо.